Да те попитам. Попитай. Искаш ли попито? Бегай се, бе! Попито. Искаш ли? Виждам тук две млади гълъбчета, които се нуждаят от прегръдка. Здравейте! Здравейте! Ай сега една снимка. Гледайте по едни пуканки, хвърчат. Готова? Хващай! Браво, бе! Тук където е микрофона, елате от тази страна. Защо според вас хората имат нужда от прегръдки? За любов? За любов. Не знам. И аз не знам. И аз за любов така доказваш, че го обичаш някой. И аз всички се прегърнете. Ето, и аз ще ви прегърна. Сега ще ви дадем по един пакет пуканки, за да ви е весел живота и готин и сладък. И един от вас да прегърне пакета пуканки. Прегърнахме Попито. Попитай. Защо имаш нужда от прегръдка? Защото е хубаво. Готино е, нали? А според теб, защо хората като цяло имат нужда от прегръдки? Да се почувстват по-близки хората. Да усетят гостоприемството на другия човек. Това ни сближава. Сега ще получиш от нас по един пакет пуканки. Животът ти да е сладък като този пакет пуканки. И на вас. Чао, Ники, и вкарай внимателно.